Истинска битка със съдбата е водил следващият български герой. Дами и господа, спасителят от магистрала Тракия Стефан Стойчев. Стефан Стойчев е спасителят на ранените при тежката катастрофа на автомагистрала Тракия. Тогава 9 души загиват, а десетки са ранени. Хората ми казват спасител от магистрала Тракия, но аз съм си Стефан от Чирпан. Един обикновен човек, който попадна на мястото на една голяма трагедия. Действах инстинктивно, не мислих за своя живот. А как да спася повече хора от горящия автобус. Там имаше още 50 коли и всички гледаха сир. Ако имаше поне един-двама да ми помогнат, щяхме да извадим повече хора. Притеснявам се, когато хората ми наричат герой. Просто знам, че трябва да сме по-добри, за да можем да бъдем поне малко по-добре в държавата. Моля, посрещнете Стефан Стойчев! Добър вечер на всички гости. За мен е чест да дам наградата за спортист на България. Тя също може да се бори с трудностите и без да се предава. Спортист номер 4 Ивета Лаова. Дами и господа, Ивета Лаова. Уважаеми господин премиер, уважаеми господа министри, госпожо Костадинова, уважаеми колеги и приятели на спорта, уважаеми фенове, не мога да крия щастието си. За мен това беше една прекрасна година. 7 години чаках за този златен медал и когато най-накрая попадна в ръцете ми, аз мислих за всички вас и вашата подкрепа. Благодаря ви много. Благодаря на такива достойни хора, които наистина се впускат без да мислят, за да спасят човешки живот. Надявам се да има повече като вас, да дадете добър пример за младите. Благодаря на подкрепата от правителството, благодаря на Българска федерация лека атлетика, на Спортната асоциация към МВР. И най-вече на вас пожелавам следващата година на всички колеги много, много, много златни медали и да вярваме в бъдещето, в децата. Благодаря ви. Благодаря ви.